Наша ТВ патува низ регионот, таму каде што се реемитува. Бугарија, Србија, Црна Гора, Албанија, Косово, Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Малта, Германија, Австрија, Швајцарија. Ја поттикнуваме некогашната соработка меѓу врвни уметници да продолжи и во иднина. Гостуваме во Софија, Република Бугарија, во Народниот театар Иван Вазов, една од најважните театарски институции во југоисточна Европа. Разговараме со 8 уметници кои твореле во овој театар. Говориме за актуелните проблематики и театарски остварувања. Време е подобро да се запознаеме. Александар Морфов, режисер, сонувач, талкач, европски патешественик во театарот. Се чувствам комфортно в този момент, когато успея заедно с актьорите да създам семейство. Александар, мене много ми е чест што можам да разговарам со тебе, иако те сретнав сега во една можеби емотивна состојба, која што можеби не е баш, како да кажам, соодветна за мојата возбуда која што ја чувствувам дека сакам да разговарам со тебе, но и покрај тоа сметам дека тоа е инспиративно и ми е чест на вистина многу. Првата представа што сум ја гледала од тебе беше на снимка, на видеоснимка на Дното. Тогаш бев прва година, не знам како стигнав некако до CD снимка и тоа го пуштив, тоа го гледав и го имам гледано многу пати. И до детал. И цело време си посакував да гледам представа во живо од Морфов. И тоа е нешто што мене некако низ годините додека студирав, често и се навраќав на таа представа. И нешто што ми влеало тогаш некаква надеж во тој момент кога студирав. Вела дека среќата ако ја држиш вака стегната во тупаница, никогаш нема да знаеш колку е таа голема. А ако ја пуштиш и ако и дозволиш, нели, да ја видиш, ќе видиш колку таа може да биде голема. Колку имаше ти среќа од целата твоја кариера? Конкретно за спектакъла този или въобще? Въобще. Всички представления са, така се каже, част от мене, част от душата ми. Всички са като мои деца и среката, ако така да наречеме, на това, че съм жив и продължавам да работя и че имам възможност още да работя. Защото имаше периоди, в когато чисто политически тук бяхме пропъдени от театър, от мой театър, който... Аз в България не съм работил в нито един друг театър. Само първата година в театър София съм правил Буря. И след това бях поканен в Националния театър и от тогава не съм работил в нито един друг театър, защото смятам, че човек си намира мястото, своят дом, с своите артисти и трябва да бъде верен. Някак си не разбирам режисьорите, които подскачат от театър на театър. Мога да работя в чужбина, разбира се, работя много, но това е друго. Но за България това е моят дом и беше много тежко, когато ни прокудиха от тук с предишния директор. Чисто политически, защото аз съм голям противник на Бойко Борисов и на неговото фалшиво корумпирано правителство. И никога не съм го крил и те, разбира се, си отмъстиха, като ни изхвърлиха от тук и спряха всички мои представления. Сега едва се възстановява Хъшове. По-късно ще се възстанови Живота е прекрасен.
И после сигурно още някои представления, но... Што правиш во тие моменти, кога се случуваат такви работи? На брега на морето седя и гледам морето. Имам си място на брега на Егейско море. И правиш представа. да, правя представа в главата си. Да, в главата си. И така зад граница, където съм работил през това време в Русия, 2-3 представления в Черна гора, в Латвия. Но тежко беше сега, не мога да кажа, че ме е било леко. Но, както казват, времето лекува. Плюс това, аз не съм отмъстителен човек. Няма на кого отмъщавам, освен на себе си. Защото бих могъл да си примълча, бих могъл да кажа, да, добре. Само и само, нали, да работя, да получавам пари, Но когато вътре не си свободен, когато чувстваш, че около тебе си заобиколен с продажни идиоти, корумпирани свине, които не можеш да си затвориш очите заради себе си, да кажеш, заради заплатата, заради мястото ти в обществото. Просто съм такъв характер. Така че ако има някого да отмъщам на себе си, трябва да отмъстя, че не мога да се примиря. Во што тогаш веруваш, Александар? Дон Жуан, јас ја гледав во МНТ кога бевте. Тоа беше првото нешто во живо што го гледав. Дон Жуан вели, јас верувам дека 2 + 2 се 4, 4 + 4 се 8. Тоа е мојата верба. Тој на самиот Бог му вели, да, ти си Бог, ама јас сум Дон Жуан. Во што тогаш треба? Во што веруваш? Да, сега Дон Жуан, в крайна сметка, е антитезата на моето мислене. От друга страна е тезата на моето мислене. От една страна съм християнин и съблюдавам християнските норми, да бъде човек християн, да бъде добър, да бъде чувствителен, да изпълнява Божиите заповеди. От друга страна съм анархист и човек, който иска да бъде свободен от всички догми. И всъщност Дон Жуан беше, така да се каже, моята равносметка за мене самия. Или е така со секоја представа на некаков начин? Всяка представа е някакъв, да ти казах вече, е някакъв част дел от мене. Да. Аз никога не мога да започна да работя нещо, ако то не ме засяга лично и не ме вълнува. Да. Всеки един спектакъл е част от мене, от моите проблеми, от моите търсения, от моите болки. За мен процеса на избиране, на търсенето на материал е много по-сложен, отколкото правенето. Ми се занимава с ефтини, леки, фърчащи истории, с злободневие. Тие работи ги бараме, или стигаат некако до нас, на некаков чуден начин стигаат? И така, и така. Кога најмалку очекуваш, стига нештото до тебе. Се прашаш зошто сега ова, ама нели некако доаѓаат до тебе тие текстови. Някой път ги търсиш, бараш ги, да ги намериш, някой път те просто идват сами при тебе. И то може да бъде много случайна среща на улицата, от нечие страдания, от нечия история. Така направих спектакъла "На ръба",
Трябваше да правя друг спектакъл, но дълго време наблюдавах хората по улиците, седейки и наблюдавах. Аз обичам много да наблюдавам хората. Те са моите провокации за творчество. И в един момент усетих, че онова, което искам да правя, е това, което виждам. И направих един спектакъл, който почти без думи, само с изграден върху мъката на всички, които останаха тук и тъгуват за онези, които изпратиха зад граница. За всичките онези 2 милиона българи, които напуснаха държавата, защото тук не може да се живее. Защото тук се умира, хората се депресират, алкохолизират, самоубиват и всеки търси спасение. Къде е това спасение? В Испания, в Германия. Отиват, работят, за да живеят човешки. А същевременно те много страдат. Прибират се тук, плачат като деца и после пак се прибират в Испания да берат ягоди и череши, да мият улиците и тоалетните, за да могат да живеят някакси нормално. Що е за тебе по-добро, по-вредно? Да живееш в страдание или да ги меташ улиците на Шпания? Когато загубиш изцяло човешкото си достоинство, тук, когато имаш 3 деца и получаваш 200 евро заплата и се чудиш как да ги изхраниш и хората живеят на ръба на самоубийството и тоталната мизерия, избора да миеш улиците и да береш ягоди, като че ли изглежда по-човешки. Защото все пак можеш да им дадеш на децата си онова, от което те имат нужда. Да им дадеш възможност за образование, да ги облечеш, да ги нахраниш. Което, разбира се, е тежко за тях самите, но до там не докара тая държава. Докара, че изгони собствените си И кај нас е деца. така. Да, знам. И кај нас е така. Сакам да те навратам на Животот е прекрасен. Секојаш кога беше на репертоар представата ја гледав. Најдов едно твое интервју каде што тогаш велиш, кажуваш за твојата провокација што те испровоцирало кај нас да го работиш тој текст, велиш дека од човекот ти излезе најгнасното, најлошото, дека мора на човекот да му се даде повторно некаква надеж, дека сепак има нешто за што треба да се живее, вреди за нешто што треба да се живее. Сакам малку да ми позборуваш околу твоето искуство, и 2 пати си бил кај нас и со ничија земја, представа која што и филм претходно на кој што често тема на која што често и се навраќаме, затоа што како што самиот ти велиш, како национализмот како да повампирува секој ден, кој има секаде во сите ќошеви. Сакам да ми го споделиш искуството со нашите актери, твојата работа со нив, и тоа за мене биле мигови на голема вистина на сцена која што сум ја доживеала преку твоите представи. Многу голема вистина. Да, аз имам толкова дълга история с Македония. От 96-97 година, когато още тогава Баги, Благой Стефановски, Да. един чудесен човек, невероятен, Да. който ни покани тогава да гостуваме с Дон Кихот на Охридския фестивал. И цялата тази група тогава, и Благой Мицевски, и Тино Светозарев, те са сами толкова близки. Вече му памет на Баги, разбира се, беше невероятен човек, и как го унищи системата след това. Да, да. Как го дигнаха и след това това, между другото, в Македония е по-тежко, отколкото в България. В България все пак има някакво застъпничество в някакъв момент. Македония няма такова нещо. Македония сменя се властта и на другия ден те убиват.
Да. Сега си спомня какво стана с Диан Пройковски. Той направи толкова много неща за театъра, смени се властта и на другия ден го разкараха. Независимо дали е имал договор, няма ли е договор, какво е направил, какво не е направил. Чисто политически. Моментално. Раз. И също стана и с Баги. Беше толкова години директор на Охридския фестивал. Най-добрите години на Охридския фестивал. След това защо и той се реши да стане министър? Да. Мина, смени се властта и на другия ден го разкараха, свалиха го. Да. Последните си години ги изживява в едно страшно такава мъка. Просто го виждах как ден след ден се топи пред очите ми. Сини тъжни очи. И ми, така е Морфовка и нашите земи. Така че историята ми с Македония е много дълга. Всяка година сме идвали тук, сме били на фестивалите. И с мои представления от Русия, и с представления от Народния театър. Имах такова време, в което аз живеех наравно в България и в Македония. Беше хубаво на някаква среща в Битоля, кмета на градоначалника на Битола. Викаше, Йове, наш скъп гражданин Александър Морфовски. Викам, айде, македонец станах Морфовски. Сигурно мисли за македонец. Така че взаимоотношенията ми, дружбата ми с македонски артисти варира от толкова много години. Винаги, още 98 година, когато правихме Декамерон на Имарет горе. След това репетирахме в Националния театър Франкенщайн, който за съжаление не можа да стане представлението, защото пак едната власт дойде, другата замина. Нещо не се случи. И чак след толкова години, като дойде Пройковски, стана директор на театъра, ме покани. Да. И работата ми с моите македонски приятели, артисти е била винаги много добра, чудесна. Не съм имал никакви проблеми. А винаги защото македонски артист е малко по-различен от другите артисти. На кой начин? На неговата експанзивност, на двете крайности. Или е много така ленив и нищо не може да го възбуди. Може така да седи и вика, дали трябва ова да го правим бе Морфов? Примерно, нали? Мои най-добри приятели от мъната. Защо? Може ради да го дам. Така да. А после на сцена не може да се укрути. Леко, по-леко. Сашко Коцев е той е като динамит. Да. Много ми е много близък приятел ми. Много обичам и харесвам като актьор. А другите? Другите какви са? Едните са вакви, другите? Не, после в процеса всички започват. Говоря за един процес на почето, кое що сака то Морфов от нас? Нищо, така, трябва да има енергия, трябва да... Той така кажи, бе. Това не може да ги спреш после. Ма да знаеш дека сите... И Никола Ристановски, който е феноменален артист. А истото време е много сложен човек. Това може да те докара до истерия просто. От това, защото много е по-събен. Той си е Никола Ристановски. Обаче после на сцената, като излезе, и няма такъв като него. Не, цялата команда, разбира се, и в живота е прекрасен, и в Ничия земя не мога да кажа, че някой, примерно, се отделя от другите или... Не, всички бяха толкова
толкова възбудени от играта, и ми стана много такова, някакси тъжно, че ги спряха представленията, не се играят. Да. А имаше публика. Имаше. Пак е политически. Имаше много публика. Политически някакъв проблем. Сите актери говорат за тебе во суперлативи, средбата со тебе ја представуваат како нивно ново откровение за нивната работа, нивната професија. Спомнам многу работи во претходниот одговор. Благој Стефановски беше секогаш за нас, ние и додека студиравме и до крајот на неговиот живот, иако се случи тоа што се случи со него, тој пак некако и кога разговараше со нас ни даваше некаква надеж и секогаш се трудеше да ги прави тие интернационални споеви меѓу нас, меѓу луѓето. Беше навистина и за нас, и за мојата генерација човек кој што стварно многу долго време ќе го памтиме. Го спомна Дејан Пројковски, Валентин Светозарев, кој што Светозарев е еден исто така голем уметник на сцена кој што гради големи светови. Што ќе кажеш за нив, за Дејан, за Тино? Тино е също много близък приятел. Ние 2 или 3 години заедно работихме в Петербург. Да. Аз бях главен режисьор, той беше главен художник, уметник на сликар на театър Комисаржевска. Така че с Тино сме като... Той е много талантлив и дълбок човек. Липсват ми тия приятели. Липсва ми връзката с Македония. Имаше сигурно 10 години, може би повече, ние всяко лято трябва да сме в Македония. Имаме с представление или да ходим само на фестивал да гледаме. Всички мои представления са гостували на Охридско лято. Без последните 2-3 тук, които са. А од оваа дистанца, сега како е? Сега како го гледаш тоа? Како го доживуваш тоа? Не знам, същото като в България. Не знам, има някаква истерия, която е в глобален мащаб. Всичко е просто полудял света, дано да стигне до някакъв, да сме стигнали върха и да почнат нещата да се оправят. Но този конфликт, който започна между България и Македония, не ми дава мира, защото не мога да се примиря с това, че най-близките до нас хора са македонците. Братя. И по менталитет, и по мислене, и по лошите неща. Това сме. И крайни националисти. Разбира се, целият този конфликт не е конфликт, който... Защо този конфликт не съществуваше до преди 10 години? Да. Защото го форсираха този конфликт. И от Европейския съюз, и от Русия, и от Америка, от щатите. Како ќе избие това, според тебе? Како ќе избие? Виж, сега като гледам, няма връщане назад. Нема враќање. Просто няма връщане. Толкова вече е дълбоко това нещо, че започва да се манипулира съзнанието на младите поколения, които вече се отглеждат с ясната представа за това, че българите са някакви ужасни хора, а ние българи мислим за тия македонци, какво искат от нас, те са някакви отвратителни. Това се наслагва, това става все по-тежко и по-тежко. Да. И лошото е, че младото поколение, надявам се единствено от друга страна, пак на младото поколение, което може пък да превъзмогне тези, защото това са войни на миналото. Не знам, мъчно ми е много. Липсва ми Македония, липсват ми приятелите.
Липсва ми Охридското езеро, липсват ми планините. Сега нямам... Не, че се страхувам да отида. Не ме е страх. Немаш желба, немаш мотив, немаш воля. Нямам мотив, да, нямам мотив и имам чувството, че вече няма да гледат на нас, никой не гледа на нас с добро око. Всичките вече деформира се всичко, цялата пропаганда толкова много и изми мозъци на хората. Добро, мислиш дека тоа така и во нашите кругови, во кругот на театарот исто така ќе остане? Мисля, че не. Некои работи не надявам може се, да че се не. заборават. Мислам, Аз в театъра съм имал един единствен проблем. Той е било като правихме Декамерон в Битоля. Един изпициент, който се скарахме почти до бой се стигна работата. Кои са всъщност Кирил и Методий? Или са македонци, или са българи, или са гърци. Той беше крайен националист, като каза, че Кирил и Методий са чисти македонци, че те са направили работата. И тук нещо възникна. Това е единственият спор, който съм имал в театъра с някой, след което Баги, който пристигна в този момент на най-големите крясъци вече, и Баги го отстрани за 2 месеца, докато репетираме, да не ми се мярка пред очите. Да завършим представата. Ке те вратам, Александър, во Израел, да се прошетаме до таму. Да. Гледав интервјуа од тебе, од актерите, зборуваат за тебе. Нешто што ми остана во глава е дека велиш тука актерите строго професионално си ја сваќаат работата, нели доаѓаат на проба, си одат, како зборуваш за емоционалното и професионалното во нашата работа, дека е важно после проба да седнеме, да плачеме заедно, да се смееме заедно, да зборуваме, да дискутираме и така натаму. Кој начин на работа некако низ годините си го видел како близок до тебе, тоа што тебе ќе те направи среќен и задоволен после една завршена проба? Се чувствам комфортно в този момент, когато успея заедно с актьорите да създам семейство. Когато започнем да се обичаме един друг. Започваме да си липсваме един друг. Започват да ни липсват репетициите. Когато успея да мога да възбудя в тях чувството за единение, чувството за колектив, за семейство, както казвам. Тогава всичко ми се получава много добре. Тогава, когато видиш как актьорите един на друг си помагат, когато няма вече завист, няма ревност, че аз играя главна роля, пък малка роля, пък ти играеш главна роля. Един на друг си помагат, един на друг си носят реквизита, подсказват си текст, защото главното за тях е представлението, спектакъла. Сега, разбира се, в другите имал съм много пъти, съм работил, когато чисто професионално се работи. Когато нямаш връзка емоционална връзка с актьорите, но те пък от своя страна са много амбицирани, за да докажат, че са артисти на ниво и правят невероятни неща, без да влизаме в такива близки фамилни отношения. Научил съм се и с тези, и по този начин, и по другия. Но най-любимият ми е, когато след премиерата, дълго време след това, когато ми се обаждат актьорите, ме питат как съм, как е минало представлението, да ми разкажат, какво има да правят по-нататък, да поискат съвет за нещо. С някой до ден днешен от 20 години продължавам да си общувам, което е
така е. За мен е много красиво. Имам си артисти от Русия, от Латвия, които... От Израел също. Вчера даже говорих с мои приятели от театъра в Тел Авив. Искат да правя нова постановка. Аз нямам нищо против, защото мене много ми харесва Израел, Тел Авив. Со голема почит зборуваат за тебе и руските актери. Еден актер на едно интервју вели: Морфов е поголем руски режисер од било кој русин. Така, со таква големина и страст, буквално со секој актер со кој што сум го слушала или сум зборувала за тебе, навистина зборуваат за едно нивно, лично, откровение. Обаче всичко се... Сега аз не мога да се върна в Русия повече, докато диктатурата на Путин е там. Те не могат да дойдат, тях не ги пускат. С Македония нещата също се усложниха. Най-любимите ми места вече са, така да се каже, забранени територии. Ама во едно исто велиш ти дека може би не го мислиш веќе тоа, ама не мислам дека не го мислиш, дека ние треба да сме над политиката, дека ние треба да манипулираме со неја. Да, не таа со нас. Така е, обаче в случая политиката се оказа над нас. Защото сега не мога просто да закача в самолета и да отида до Москва, където имам стотици приятели, театри, които съм работил. 5 дена преди да започне войната, ме поканиха да стана главен режисьор на театър Ленком. Т.е. да заместя Марк Захаров. Това е знаменития Марк Захаров, един от най-великите руски режисьори, който почина преди 1 година. И ми се обадиха и аз казах, ще помисля. Може би да, но дайте ми време да помисля. След 3 дена почна войната. А што размислуваше тие 3 дена? Просто направих си така концепция, че трябваше да започна спектакъл. Всъщност, след тези 3 дена, и моята идея беше, която я казах на директора, че искам да направя спектакъла. Добре. И след спектакъла, ако усетя връзката между мене и трупата, дека тоа е твоят дом. Че това е моят дом, тогава ще се съглася, защото това е един много тежък театър с много народни артисти, руски звезди. Просто е... Що е тежко? Що е тежко? Те са друго ниво на... Те пристигат с охрана, с мерцедеси. Това са Абдулов, Олег Янковски, Ина Чурикова. Това са Леонид Браневой. Това са от най-високата класа на руските артисти. И те са тежки. Те са с... И дали ще приемат, че един българин ще дойде и ще управлява този театър, е въпрос, който е така под въпрос. И това трябваше да усетя просто, защото аз съм правил там 2 постановки и всичко е било чудесно. Те до ден днешен се играят от 2004 година. Се играе Полета 2005. Се играе Полета, а пък в Комисаржевка от 98 се играе Бурята. Все още. Вече има към 500 представления. Още се играе. Тоа е некако сите твои представи се така. Долго време се играат. Гледав на 100-та изведба на Дон Жуан, велиш, не е готова представата. Не, уште треба да се работи. Тоа е многу убав предизвик дека после премиерата представата не е готова, дека таа треба уште и уште и уште. Таа никога не може да бъде готова. Како? Никога не може да бъде готова, защото човек се променя.
И това, което съм мислил преди 5 години, когато съм правил това представление, и съм бил вдъхновен от някакви идеи, от някакви музики, от някакъв различен вятър и слънце, след 5 години тези неща вече не ме вълнуват и виждам, че представлението е несъвършено и че вътре трябва да се променят. То трябва да живее заедно с времето си. Времето, да. То не може да остане там, където е направено. Да го закрепостиш. Ако искаш така, прави филм. Филма е, Да. както казва обаче, както казва Кончаловски, всеки един филм е хроника на пропуснатите възможности. Защото като го гледаш, само си викаш, тук не трябваше да го правя така. Аз си с моите филми. Защо така съм го направил? Защо така? Не мога да ги гледам просто. А театър е динамичен. Театъра можеш да кажеш, защо съм го направил това? Утре репетиция. И го променям. И театъра трябва да живее с времето си. Представленията, независимо, че имат някаква стойност, която е била при 10 години и 15 години, но нещата тогава, примерно, не се викаше толкова много на сцената. А сега се вика. И трябва да се вика. Защо? Како да се вика? Защото по друг начин хората вече изразяват своята емоция. Ако изразяваме емоцията си както преди 20 години, това изглежда както да гледаш стари филми, нали? Стари филми, които не ти носи никакво удоволствие. Видиш някаква много изморена, такава някаква рафинирана, лишена от емоции игра. А сега времето е друго. Хората са по друг начин. Искам да виждам как са пълни с енергия, с злост, с възторг. И по този начин да се изразяват. И това се отразява, разбира се, на развитието на спектакъла. После след 2 години кажеш, това път толкова глупо. Що викат като изоглавени, като идиоти? Що крещите, бе? Това като бяхме на един фестивал в Чехия и артиста получи инфаркт. И аз трябваше да играя Просперо. И излизам на сцената да репетираме преди представление и викам, бе, къде съм аз в момента? Те викат ми, влизаш от тука и отиваш натам и тука си казваш текста. Викам, аз знам много добре, защото... Ама защо? Те викат, Морфов, ти си го правил това представление, ти кажи защо. Не знам, що съм правил. Викам, разбирайте, че това е много глупаво. Това, което... Защо съм ви карал това нещо да правите? Да. Защото тогава съм имал някакви други идеи, след което вече човек се развива или не се развива, или просто деградира. Но в моя случай мисля, че се развих по отношение на това, че започнах да по-дълбоко да правя анализи на всичките персонажи. По-рано ме интересуваше цялата картина. Като в куклен театър. Кой, какво е? Тук, дайте, тук ще направим, тук се ви, тук се върти, тук това, тук стреля, тук бомби, тук сега дим, това се върти, това така. Тук по-силно, по-слабо. После обаче с течение на времето почна да ми става интересно, в крайна сметка, мотивацията. Защо? Защо се прави това? И започнаха да стават много интересни неща. Започна да ме интересува малко повече детайла, дантелата на режисурата. Големо признание е това да си признаеш да кажеш ова што сум го работил се глупости. Ова нема врска. Тоа е големо признание пред секој актерот. Треба, мислам, да си признае да каже ова што го играм беа глупости или нели. Кое твоите представи многу долго време живеат. Најверојатно важна е таа кохезија и со актерите и тие да се чувствуваат така како што ти се чувствуваш. Да имаат потреба и тие внатрешна потреба да ги сменат работите, да ги направат подобри, да сакаат да нели и тие растат како што расте представата, расте режисерот, така растат и актерите и тие треба да имаат таа внатрешна потреба да сакаат. Това е најхубавото, което когато чуя от актьор ми каже, айде, кога ще го играем пак? Как ми се играе? Как ми се играе това представление? Искам да го изиграя пак това представление.
И тогава ми става най-такова, това, за което говориш. Че, виж, аз винаги съм се опитвал да няма в моите спектакли масовка. Масовка. Трети план, който мини отзад, наляво, надясно. Особено когато работеше с една сериозна трупа, сериозни артисти, и тогава започвам да измислям персонажи за тези, които са на трети план. Почвам да измислям персонажи, започвам да им пиша текст, започвам да създавам взаимоотношения. И се раждат едни страхотни образи, които много обогатяват първия план, обогатяват самата история. Защото искам актьорите да се чувстват важни. Важни, да. Да се чувстват важни, да се чувстват уважавани, да се чувстват забелязани. Това винаги ми е всъщност основна задача. Да накарам всеки да се чувства важен, както казваш, да накарам всеки да заобича това, което аз го карам да го прави. И много често, разбира се, това е съвместна работа. Пише как вижда своята роля и да напише монолог за себе си. След това, разбира се, аз всички тези текстове ги редактирах и ги усложних, направих ги в диалози, но изведнъж се получи една страхотна такава кинкалерия от много образи, от много интересни неща. Всичките бяха толкова щастливи за това, че имат какво да кажат, защото всеки беше вложил нещо от себе си в това, което беше написал. В спектакъла, в Ваал и в Сапунените ангели. За овој трет план што говориш, мене од секојаш ми бил најинтересен, посебно во филмовите на Фелини, исто така ги има многу тие планови. Денес во филмовите на Сорентино, тие слоеви на мигови, како што е во самиот живот надвор, некој ќе помине, ама не поминува без причина, нели? Има важност таму, се знае. И тие планови и во твоите представи секогаш ми биле интересни да ги гледам позадиот. И секогаш има многу силна причина зошто тој сега таму, не е само да се прошета, нели? Влези од таму, излези таму. Да, другото, което, в този смисъл, другото, което съм ги карал много често да правят е, когато излезе от сцената, има едно появяване, примерно след още 15 минути. И започваме един дълъг разговор. Какво ти откъде дойде, какво прави, докато те нямаше на сцената. И да разкаже минута по минута, като излязъл от сцената, къде е отишъл, с кой се е срещнал, какво е пил, какво е ял, и след което отново се връща на сцената. Тоест, цялата съдба, от начало до края, да е ясна на актьора, да бъде присъща за него, да стане неговия живот, а не да изляза да си каже думичките, и ако може да ме видят майка ми и гаджето ми и всички, да ми се порадат, да ми изръкопляскат и след това да ходим да пием. Како ги мотивираш актерите? Како ги мотивираш да размислуваат во таа насока цело време, 100% присутни? Со пиење. Някои с пиење. Други с любов. Най-вече. Аз ако не съм влюбен в актрисите, значи не съм направил добър избор. Како се залюбуваш? Како се залюбуваш? Аз съм лесен за влюбване. Започваш да откриваш неща, които тебе много ти харесват. Да откриваш детайли, усмивка, ръце, обличане, шията. Почваш да... едната, другата е брюнетка. Нали? Тя е като Кармен. Нали? Така. И всеки, докато не се влюбиш, за да им придадеш. Момчетата ме провокират пък да се перча с тях, да се биеме,
Много сме се тепали по разни кръчми в това да ги провокирам да бъдат по-мъжествени, по-яки, да не се, защото последно време в театъра все по-малко мъже има. На всичко много се изпи да расти цялото това поколение. От 20 артиста, има един-двама, които да го видиш, да изглежда на мъж. Ама не, дето на помпа да се да, дето като характера. Да го видиш, че е мъж. Да го усетиш. Много меката китка просто завладя много. Има един филм на ќе го заврша муабетот, еден од моите омилени режисери филмски, Нури Билге Джейлан, во Зимски сон. Сега ме испровоцира ти да ти кажам нешто за крај. Таму ме подсети на актерот што игра во филмот, во оваа тишина, во оваа пауза, Зимски сон, на Нури Билге Джейлан. Таму главниот актер е актер по професија во пензија. И вели, во целата негова мака, вели, добро, мора човекот да си најде, да си изгради свој свет и да си најде некаква занимација. И тоа е она нешто што ќе го води напред. Да. Така е. Фала ти многу. Ова креативно патешествие со едни од најголемите уметници во Бугарија не подсети дека суштината на нашата работа е никогаш да не заспиваме пред општествените промени, да се разбудиме и да продолжиме да создаваме.